Пита се какво става с тия тарикати. Всеки втори, трети иска да го плати. Ей, тия мръсни илюминати засипаха ни мен, теб и женати. Ей, тия мръсни илюминати ебаха обществото с тъпи схеми и плакати. Отварям тела и какво да видя поредното изтребление на мозъчни клетки, за съжаление. Всеки втори се мисли за тарикат, млад от друго общество. Но за какво стигнахме до тук, защо? Така им се дадох, оставихме хорото и се предадохме без бой. Що така бе мой, аз съм той, а ти си кой? В театъра стоящ и чакаш да дигнат зависата за пиесата на твоя пореден ден. Ходиш без проблем, тия клетки там за какво са бе мен. Ей, илюминати, те предвекаха на вас и женати. Ей, илюминати, тровите ни факси ни плакати. След като продължи ни минали 7 дни и 7 седмици без прекъсване, Анастасия припаднала от болестта сексамия. Деня са в болницата лекували, но тя не спряла да повтаря: давай дени, давай я дени, не правил нищо минали месеци. Най-после тя се свестила и питала академия. Цигарата лекарите казали, че не можа на този етап и тогава Анастасия станала и бръндала, цялата болница се разтресла.